Jeremy, nechá mamo pri celu nedalsku, tam si vidiach mamo dur tri prísni trupa. Prvý trup je mamo advokát lomata, ktorý trup je mamo voskalník Улаев. Жители на Тунджанското село Калчево и днес не пропуснаха да склонят глава пред патрона на селото си Георги Калчев Аламята, предаден на 30 юни 1944 година от полицията в местността Държавица край село Недялско и след неравен бой, за да не попадне в ръцете на врага, се самоубива. На 30 юни 1944 година загина един прекрасен партизанин Георги Калчев Ламята, прекрасен ремцов ръководител и партизански командир. Неговият живот и станал символ на героизъм, мъжество, себеотрицание, всеотдайност и преданост до смърт на делото на партията и народа. Име легенда за Ямболския край. Вече години признателните калчевци поднасят цветя на възпоменателният паметник в Калчево на 30 юни.